Още има. Ти сама ли си? Да, сам съм. Добре, бабе, ще оправим работите, няма проблема. Ще те взема за повече време, защото си сама. Чакай сега, намали леко така. Добре, не я виждам моята якта, бе. Чакай сега, давай. Чакай, че аз не мога да се ориентирам. Аз пих 2 уискита и изпучих една пора и ми се зави малко свят. И съм дървя малко, се дървя кът-катър. Дай напреди още, не е тука, напреди дай. Дървя се тука, го блъскам у масата, гледата му стана червена, чак. Хубаво, тъй съм се удървил вече. Ето ми е яхтичка, тука, ето я. Тази малката яхтичка, тука влез. Тука, отдолу има стаичка. Тука, да. Тука влез, да, тука. Тука влез, отдолу има стаичка. Долу. Къде се вижда след това стая, бе? Ето долу влез и се отваря едно такова, долу съм. От тук се отваря. Мале, как се легаваш, ама и ти? Не бе, давай нагоре, бъскам се, давай нагоре. Не ето и бе. Ти не познаваш яхта ли бе? Давай. Ти, тъс малката лодка моята ли? Аз съм милионер бе. Държа захарни заводи у Руси, тъс малката лодчица ли ще е моята бе. Чакай, спри, намали, обърни надясно. Чакай да видя. Оп, леко наляво, леко. Оп. Не е тука, не. Да, не е тъс, малка. Чакай, че аз пих, нали така, 2 уиските и пучих пора. И... Добре, да ти можеш ли да скараш поне главата си да те... Ама аз съм вътре в спалнята, как да си извадя, аз съм инвалид бе. Чакай малко. Оп, наближаваш ги големите яхти, браво, добре. Браво. Тук сега отдясно. Тук сега отдясно ще видиш моята яхта. Тук влез. Тук, оп. Тук влез, има спална. Долу. Тук се качи. Можеш да се качиш. Качи се, да. Да, качи се тук. Долу има спалня, бе. Отваря се от капака, сега ще кажа как. Колко съм пиян вече! Не издържам, тъй съм го удървил кът-катър. Я си покажи, снимай лицето си да видя хубаво. Сега издам. Завърти камерата към тебе, сега издам. Чай да снимет на един халат. Завърти камерата към тебе, че да не ми спадне. Завърти камерата към тебе и си обвърдам един халат.